Бях си легнал, дори и бях заспал и чух сблъсък, погледнах на прозореца. Видях, че има някакъв удар, но не разбрах и не се поинтересувах. Булевард Освобождение са широки пътя, намаляването на скоростта би трябвало да стане с някакви препятствия, които имаме на предното кръгово. Но тук няма причина за развитие на такава скорост, няма нещо, което да притеснява самите водачи и аз още нямам представа защо се е получил инцидента.